срещу първия, срещу третия в класирането. Най-нормално да се очакват един труден двубой с оглед на изминалия мач в купата, финала. Така. Мислиме, че ще успеем да преповдигнем настроението и да изглеждаме по различен начин. Разбира се, да покажем максимума възможностите си. Колеги, имате възможност за въпроси. Ще ви помоля само с представяне име, медии и след това. Росен Станчев, БНТ. Изглеждате и го казвате така, сякаш всичко ви е ясно. Ясно ли не всичко преди мача с Лудогорец като нов треньор на първия отбор? Нов треньор на първия отбор, да, но мисля, че съм достатъчно време в клуба и така доста време работих в първия отбор. Зимата съм в втория отбор. Познавам така добре футболистите. Така, всичко не може да ми е ясно, но така, най-важното е, че за мен това не бяха така максимума възможността на играчите и по-важното в момента е да намерим начин и път да ги постигнем. Николай Ганчев, ти според поемате отбора в една много тежка ситуация след загубен финал от вече 7 поредни мача без победа. Как може да извадите отбора от тази ситуация и имате ли намерение да не сте просто временен наставник, а да останете и постоянно през следващия сезон? Отзад напред, че започна, той постоянен наставник няма. Най-сигурното нещо е, че всеки един тренер рано или късно го уволняват. Не само в нашия клуб, ами така и в другите отбори. И да, ситуацията може би не е такава, каквато ми се иска на мене. Не е лека, но сега да тръгваме да правим драми и трагедии няма никакъв смисъл. Единственото, което можем да излезем от тази ситуация, сме ние. И разбира се, фокусирайки се върху всеки предстоящ матч, да намерим оптималните решения. Няма какво да драматизираме или да тръгваме да се глава замайваме и да се чуем какво да правим. Вярваме в възможността на играчите и разбира се, подходим по начин, който така, се представя най-добре. Георги Гунчев, нова телевизия, притеснявате ли се, че така недобрата форма на вашия клуб в последно време може да играе лоша шега и да изпуснете третото място и евентуално участие в европейските клубни турнири? Това на дневен ред при вас? Да, резултатите наистина са неоптимални. Сега за формата на играчите не мога да говоря, нали, чисто физическа, тъй като там има данни, на които ще се опрем те първа, ще видим колко минути е играл и какво е така, евентуално неговото физическо състояние. Три мача има до края. Целта е единствено бронзовите медали. И разбира се, тя мина през победи. Така, с оглед на състоянието на отбора, в един такъв момент най-ценното е времето, пък ние го нямаме. Два дена има до следващия матч. Така че някакви, кой знае какви радикални промени да се направят, няма. Просто ще се опитаме да допускаме по-малко грешки. Все още има, както казахте, два дни до матча, но какво е състоянието на футболистите в физическото и психическото след този финал? Имате ли някакви проблеми с контузени футболисти? Да, имаме проблеми с няколко човека, които на този етап не могат да вземат участие в тренировъчен процес. Иначе физическото състояние на играчите е нормално в края на сезона при изиграни така толкова много мачове да не бъде оптимално. Играхме мачове за купата, нали, с Локомотив София в положение, което така допълнително ги е натоварило. Играхме в един матч с Левски, в който така терена не беше доста тежък, което допълнително пък е така натоварило играчите, и то особено след този матч с Локомотив София. Всичко това се дава отражение, няма как да не го отбележим, но няма да е оправдание. Познайки момчетата и футболиста, със сигурност това няма да е така изходна точка само за по-слабото представяне напоследък. Всеки треньор си има виждане за това как трябва да изглежда отбора, без под никаква форма да коментирате предишния наставник.
Какво смятате, че може да пипнете, да промените като ваше виждане, за да може отбора да изглежда по-различно от това как се представи за клуба, да срещу същия съперник сега за първенство? Еми, казах, да намалим грешките, така непредизвиканите грешки в така, с преграда с топката и да увеличим малко интензитета на, на акциите в дефензивен план. Така мисля, че там бяха нещата и така разковничето, което позволи много добре да се за толкова много ситуации така, до 20-30 минута, но сега футболистите са го показвали в изминали мачове. Имаме миналата година един мач също с предишни колеги, които бях и така и помощник на Бистрица, които играчите така показаха съвсем различни лица. Аз се надявам по-скоро да видим него, а не това, което видяхме за ден от финала за купата. И още нещо. Като стана така, че Тошко Йончев напуска или предполагам, че собственика ви се обади или е предал на някой от ръководителите в клуба да ви кажат, че ще поемете отбора, казахте ли си еха страховност там ставаше ти? Еми, разбира се, с така доста голяма доза чест на първо място. Нали, че така съм се спрели на мене. Няма какво да се лъжим. Ситуацията в момента е такава в клуба, че остават 3 мача до края. Целите са високи. Знаете какви са мачовете, които предстоят. И така, надали в това кратко време за 2 дена може да се намери наставник, така, който евентуално веднага да влезе. Мисля, че познавам доста добре ситуацията в клуба и може би това е наклонило Везник. Но че е такава ситуацията, нали, че разбира се, предстоят тежки противници, да го и казвам, нито ще се оправдаваме с нещо, нали, че сме играли лошо или че не сме постигнали резултат, напротив, аз съм сигурен, че останем. Но, ако предположим, че така се задържите по-дълго време на това отбора и пожелавам, каква концепция бихте развили, да речем, сега, когато приключи сезона и балясото, т.е. на кои позиции бихте искали да се подсилите с повече играчи, така чисто вие според вас, ваша концепция? Да, ами така не сме го коментирали, това нещо ще седнем да го изговорим с моите ръководители. Разбира се, до каква степен сме постигнали целта си е също много важно. Мисля, че последната така една година, година и половина клуба предприе така една линия, която да създава в отбора конкуренция от играчи, които са може би най-добрите в Фебет Лига. И мисля, че тази линия ще продължим да следваме. Сега за конкретни позиции, разбира се, че мисля, че не е уместно да се коментира при положение, че има толкова много неясноти. В кариерно развитие стъпка нагоре, ама от отбор, който е начало в класирането, сега отидат в отбор, който е трети. И има опасност да... Не вичах от отбор, който? От отбор, който е първи в класирането в Б група, сега чисто формално отидате в отбор, който е първо в класирането. Да, гордея с така, резултатите през пролета с втори отбор. Там продължихме и запазихме така представянето през изминалата година. Така поздравявам момчетата в втори отбор. Доста голяма част. Не доста голяма, може би част от така, тези футболисти, които взеха до участие, бяха и момчета от първи отбор, които така са доста добре се познаваме. Не ме притеснява това. Дали не робувам на това, дали ще станем първи, нали, трети, по-скоро за мен е важна стила на игра, поведението на играчите и най-вече там да се надиграват противниците, а не да се печелят точки според мен. Но да, се печелят пътите е много важно. Така че надявам се, че и във втора лига нещата така са окей и се надявам, разбира се, и ние да успеем до края. Бождар Модерн Конг. Вие имате така доста сериозен поглед върху втория отбор. Може ли да очакваме следващите 3 кръга да подсилите отбора с някои играчи? Да, разбира се. Мисля, че даже така на момент се говорихме и с господин Котев, с господин Гюнов, разбира се, с ръководителите и с Тошко Янчев, че така ги гледаме двата отбора като един общ.
всички момчета, които се намират долу, за мен са така потенциални участници в първия отбор и така се радвам. И според мен е така дори много ваше въпрос за първото място в Б група, даже може би не е толкова така важно, нали, в случая, колкото налагането на момчета от втория отбор, такова като Емил Ценов, който така мисля, че се представи на ниво в мачовете, които взе участие, шанса, който му беше даден. И съм сигурен, че всяко едно от момчета долу може да вземе участие горе в първия отбор. Ще го направи достойно. Но да, с оглед на предстоящите мачове, виждате, че към края на сезона има така доста умора. Наказания, мисля, че няма никакви притеснения от това да взема някой да разчитаме горе на него. Очевидно, че сте наясно с манджата на българския футбол. Притеснява ли ви така информациите, че се прави всичко възможно партийната повеля Левски да се добере дори до третото място? Това пряко ви касае като треньор на вашия отбор и ще сте най-засегнатия отбор от цялата тази картина за его участието. Доколкото искате да коментирате? Иска ми се да се абстрахирам от тези неща и така извън терена изцяло. Единствено така ми интересува нашето представяне на терена. Искаме така максимално бързо да си върнем усмивките от победите и такива, нали, презумици не искам и да ги коментирам. Какво означава организация, не знам, но съм сигурен, че каквото е необходимо да направим, ние сме клуба, който го прави единствено и само на терена и в тези 90 минути, в които се дават точки и се вкарват голове. Така че мога да гарантирам за нас, че при нас никога не е имало такова нещо. Радвам се, че съм точно в такъв клуб и се надявам и другите отбори да последват нашия пример и ние да бъдем за тях такъв. Колеги, други въпроси?